Samsung Galaxy. Покажи го на камерите. Много искам. iPhone 5, четворка, осмица. Не прилича ли? Не беше малко по-така. Щеше да прилича. Оя. Ето премиера Samsung Galaxy. Не ти вярвам, не. И сам. Ало, здрасти. Какво правиш? Само SMS-ите се почват. Бррр, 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 бррр. Моята по-як, моята iPhone, Samsung. iPhone 10. Мамо!